Надежда Захариева. Над градоман. Колко хубаво било тук, майчице! Тръпне в ноздрите дъх на треви. Облак бял в лъч от залеза, майче се е набол и над мен кърви. Боболечки се щурат в тървичките. Бебе гука в близкия двор. Две котрета щастливо боричкат се и пролайват ту в соло, ту в хор. Птича песничка неподозирана в мълчаливото ушким дръвче към небето полита, сподирана от преварило мрака щурче. Като тях искам да викна, но поразтворила устния двам, сещам как се вдървява езикът ми от проклетото чувство за срам. Щото хората, вечно прехласнати от щуреца, от птичия глас, знам, ще кажат: я, тая е смахната, ако с тях се разпея и аз. Да, добре сме възпитани. Колко камък по нашите лица. А от песни се пръскат в гърдите ни онемели на сила сърца.